Казвам се Андон Христов или просто Андо. Аз съм човека, който измисли Бего, средния пръст. Бего се роди от реалността, в която живея аз и може би живеем всички. Всекидневието, в което винаги някой ти е крив. Заплатите закъсняват, такси изкачват от нищото, просто искаш да си купиш хляб и да нахраниш семейството си. Историята за Бего е вдъхновена именно от тези ситуации. Дребни на пръв поглед смешни, но когато се съберат, те правят живота истински ад. И тогава идва сатирата. Аз взимам това, което ме дразни и го превръщам в комикс. Преувеличавам, обгръщам го с хумор, показвам го по начин, който хем те размива, хем те кара да се замислиш. Бего е пловдивчанин. Един обикновен човек като мен и теб, но когато чашата прелее, когато вече не може да се търпи, той се променя. Той не е супергерой в традиционния смисъл на думата. Той е нещо между човек и природна стихия. Светкавици, гръмотевици, буря и едно единствено ехо. Нещо в мен напира. Никой не може да го види, никой не знае откъде идва, но всички усещат последствията. А в града започва да се носи легенда за невидимия отмъстител, който връща справедливостта. Бего средния пръст.